Здравейте, приятели! Това е първия за месец ноември брой на предаването Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева. Балкан Фолк има за цел да популяризира и съхранява музикалните фолклорни изкуства. Тази задача нашият екип си е поставил и осъществява вече 15 години. И днешното предаване ще е стъпка в тази посока. Вижте съвсем накратко, в една минута, какво сме подготвили за днешната ни среща. Как ще изглежда тя в кратък видеоанонс. Днес Балкан Фолк ще започне с тракийска сюита – оркестрово изпълнение на фолклорен ансамбъл Гадулица, град Казанлък. Веднага след това ще чуем и ансамбловото изпълнение на песента «По заспали и ягодо». Този път автентичния фолклор ще бъде представен от фолклорна група към село Доспей, община Самоков. В рубриката «Откритие» очаквайте изпълненията на детски танцов колектив «Данк» към Дом на културата Зодчие, град Москва, Русия. Накрая ще ви представим пълния регламент на класацията «Песен на месеца». След видеоувода на днешното предаване, продължаваме напред с първите изпълнения. Те са на фолклорен ансамбъл «Гадулица» от град Казанлък. Съставът изпраща една много успешна година, защото той спечели голямата награда по време на националния шампионат по фолклор, който се проведе в Велико Търново. Заради това си отличие, ансамбълът беше поканен за участие и в Европейският шампионат по фолклор Еврофолк, който се проведе на Южното българско Черноморие. Там съставът също записа блестящо участие, получи златен медал и номинация за голямата награда на шампионата. Сега, освен прекрасните музиканти, ще чуете и интервю с техният художествен ръководител, маестро Димитър Гайдаров.
Господин Гайдаров, честита награда! Благодаря ви! Нека да припомним как стигнахте до сцената на този европейски шампионат по фолклор. Малко по малко взимахме участие в много фестивали, в много концерти, но най-важният и най-така ценният за нас фестивал, това беше шампионата по фолклор в Велико Търново, където станахме носители на златен медал и на голямата награда Гран При на петия национален шампионат по фолклор в град Велико Търново, за което съм благодарен най-вече на всички тия хора, които стоят зад мен, на целият ансамбъл Гадулица, на всички участници от най-малкия до най-големия. Искам да благодаря на дадената ми възможност от всички организатори на този фестивал да участваме в него и благодаря, че ни оцениха по достоинство и сме носители на тая голяма и престижна награда, която е абсолютен национален шампион по фолклор за 2014 година. Нека да припомним от историята на състава и да кажем какви хора обединява той, с какви интереси, какви инструменти включвате, какви песни в репертуара. Инструментите в нашия състав са традиционните народни инструменти – гадулка, гайда, кавал и тамбура. Също тъпан и сега от скоро време нашия солист Антон Гудов е вече и челист, който свири на чело гадулка. А песните? Песните са на Живка Клинкова, на Филип Путев, има и мои песни, общо взето на Иван Валев пееме песни, пееме също на Петър Льондев песни. Благодарен съм, че нашия български фолклор е толкова разнообразен, толкова интересен, разнообразен в метроритмика и в наладова основа и че имаме такива заслужили музиканти, които го прославят и пък ние сме хората, които го пропагандираме и да се надяваме, че до година ще имаме достойно, ще защитаваме всички награди, които сме спечелили. Thank you.
След като стартирахме с обработен фолклор, сега ми се иска да отдадем дължимото и на изворния. В следващите минути ще слушаме групата за изворен фолклор от село Доспей. То се намира близо до Самоков. Повече за изпълнителите ще ни разкаже и техният художествен ръководител. Мястото на срещата ни с представителите на Доспей е Старопланински събор Балкан Фолк, Велико Търново. Участваме вече за четвърти път в този фестивал, който много ни харесва и с удоволствие идваме. Не за първи път получаваме медали, награди. Нека да разкажете сега за вашия състав. Представихте песни от вашия край, нали така? Ние предимно нашия състав е от 68 година. Читалището ни е на 104 години. От тогава състава работи само с местни песни, автентични, разбира се. Също така, дрехите, които са на нас, също са автентични. Значи, това са на над 150 години, съхранено от нашите баби и сега вече от нас. Има ли много костюми такива запазени в селото? Да, има. Има почти във всяка къща има. Те са 4 носи имат. Това е най-старата носия. След това има шиени, има литаци, където танцовия състав е облекъл. Също е автентична носията. 4 костюма имаме автентични от над 100 години. Вероятно ли за братката е автентична, за браждането? Това ли е характерното за вас? Абсолютно, да. Ето това е вече характера на забраждането и характера на самата забратка. Тия костюми носят тия забратки. Следващите костюми носят тия купринените забратки, валите къде са, как се казва, вала. А литаците вече се носят пак с вали, с опрегачи, с такива неща. Сериозно представяне на село Доспей. Защо Доспей? Еми, под турско робство е имало някакъв турчин, Доспей, казва се, и оттам идва вече селото Доспей. Къде се намира точно? То се намира точно подножието на Рила до град Самоков. Благодаря ви, че направихте това усилие да дойдете и да доведете такъв многобраен състав. С голямо удоволствие пак ще дойдеме и пак ще участваме. Желаем ви на вас успех и до нови срещи!
Време е за нашето ново откритие. Това е детският танцов състав «Данк» от Москва. Художествен ръководител на формацията е Наталия Григорьевна. Изпълнителите записаха участие в четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор «World Folk 2014». Танцорите от Москва имаха изява на три сцени на Южното българско Черноморие – в Свети Влас, Обзор и Бургас. Сега ще видите танц и интервю. Съставът спечели златен медал, беше номиниран за голямата награда на шампионата, а в крайното класиране спечели и третото място на Световния шампионат по фолклор и бронзовия Орфей. Нашият колектив е на 15 години. Тази година ще честваме 15 години. В ансамбъла ни танцуват деца от 3 до 17 годишна възраст. На брой са 100. Много обичат танците. Има деца, които танцуват от съвсем малки. Също така при нас танцуват и родителите на децата. На практика имаме династия. И нашият ансамбъл е един от водещите колективи в Москва. У нас страна очень большая, Россия. В нашей стране очень много национальностей. Нашата страна е много голяма. На територията й живеят много националности. И нашият ансамбъл изпълнява различни танци. Руски, башкирски, татарски, белоруски, украински танци имаме, казашки танци. И всичко това ние показахме на Световния шампионат. Я хочу сказать, что все народы мира...
Искам да кажа, че всички народи могат да общуват помежду си на езика на танца, музиката и песента. И няма нужда от никакъв превод, защото всички се разбираме чрез изкуството на танца, на песента и музиката.
Вече сме в минутите на класацията ни Песен на месеца. И тъй като това е първата ни среща за месец ноември, това означава, че ще я видим в пълния и вид. Какво означава, че в следващите минути първо ще си припомним четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец октомври. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, а след това ще чуете и новите четири песни, които ще си оспорват вашето внимание през месец ноември. Всичко по реда си. Слушаме песните на октомври. През октомври 2014 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме «Отишла е малка мома на кладенче», песен от репертуара на образцов ансамбъл «Живи извори», село Караклия, Молдова. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и «Юначе лудо и младо», изпълнение на Валентин Кичуков от град Пещера. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец октомври 2014. Песента «Чичовите коне» пее смесена фолклорна група «Деница», село Мокрище, община Пазарджик. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец октомври». «Тодоро, Тодоро» – индивидуално изпълнение на Десислава Колева от Асеновград. Според броя на гласовете, първото място в нашата класация спечелиха певиците от Република Молдова. Те са наследнички на българи, които са се преселили там по време на турското робство. «Отишла е малка мома» се казва песента, с която образцов ансамбъл «Живи извори» село Караклия, Молдова спечели първото място в класацията ни за месец октомври. Идох в село, там заварях ситно хоро. У хорото до три моми най-убави. Първата е Сополюша, втората е Петелюша. Третята е Танка, Станка, Танка, Станка, Дюф и Данка. Дик, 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 дик. Танка, станка, катунка, катунеца. Отхапнала девять фурни жежу хлебет. Десятая бил семец, спаси меня, словно вода. Девять реки присыгнали, девять чешни запустели. Упрыгнаха чиволови два биволва, покачиха танка-станка на колата. Колата и прискорчала, прискорчала, сдрошилась. Волови ти испукали, биволи ти испомрели. Отишла е малка мома на кладенче. Това е песента, която спечели първото място в класацията ни за месец октомври. Сега е време да разберем на кого ще се усмихне късмета. Кои наши зрители ще спечелят музикални награди от Балкан Фолк? Ще ви припомня, че шанс имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. След това уточнение, няма да губя повече време, започвам с теглянето на печелившите. Тончо Иванов от Бургас е първият печеливш. Казваме честито на Тончо Иванов от Бургас. Как ще се казва вторият? За къде ще пътува втората ни награда? Разбърквам талоните и изтеглям един от тях. Радина Йосифова пише тук. Радина е от град Пловдив. Честито казваме и на нея. Кой ще спечели третата награда? Така, така, така. Имаме вече името и на третият печеливш, а това е представител на Чепеларе – Евгения Колева. Честито казваме и на Евгения Колева
от Чепеларе. Нека тези наши зрители очакват своите награди. Уважаеми приятели, и вие имате шанс да спечелите. Просто в следващите дни трябва да гласувате за една от песните, която ще видите в следващите минути. А като първо предложение в класацията ни за месец ноември 2014 влиза песента «Чичовите коне». Вижте кой я пее. Чичовите коне на байван паса, тукиман, туки либе на фидания, я гаганат, зубе либе босо. Чичовите коне на байван паса, тукиман, туки либе на фидания, я гаганат, зубе либе босо. На байван паса, на далеко паса, тукиман, тукиман, туки либе на фидания, я гаганат, зубе либе босо. Стигнахме и до второто предложение. За трети месец в класацията остава песента «Юначе, Лудо и Младо». Пее Валентин Кичуков. Надпяването за месец ноември с песента «Гюл Серони» се включва и вокална група «Златен грозд» от село Кортен. Успех на изпълнителите! Гюл Серони,
В следващите минути ще слушаме Шопска китка. С това изпълнение се включват в нашата класация представителите на фолклорна група от Извора. Към 74-то соло в град София, изпълнителите, които ще звучат сега. Вижте колко са чаровни и на тях пожелаваме успех. Приятели, това са четирите предложения в класацията за месец ноември. Сега е ваш ред да гласувате за своята любима песен, тази, която ви лежи най-много на сърцето. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27. Кодът на старата столица е 5004 за Балкан Фолк, знаете. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Пожелавам ви много светлина и много топли дни. Довиждане!